Много хора не ми вярват, когато аз кажа, че съм влюбена в Владимир Путин, но аз не лъжа и винаги казвам истината. Влюбена съм в Владимир Путин и искам да се омъжа за него. Това е истината, колкото и да има хора, които не ми вярват, нали? Ако искате, вярвайте. Годините нямат никакво значение. Човек не се влюбва само в външността, но и в характера, в уважението, в интелигентността. Даже повечето случаи, повечето пъти, нали? Защото външността няма никакво значение, когато човек не е стойностен, няма човечност, уважение, интелигентност, нали? Няма друго какво да ви даде. Важно е интелигентността, уважението. А Владимир Путин има всички качества, които трябва да има един мъж, който може да даде сила, спокойствие, уважение, може да ви научи на много, така че влюбена съм в него, искам да се омъжа за него и чакам деня, в който ще успея да се омъжа за него и разбира се, ще спася България, моята страна, към по-добро. Заедно с Русия, разбира се. Путине, Путине, много те обичам, бе. Путине, Путине, плаче моето сърце. Знаеш ти сега, че страда моята душа, че далеч от мене си, може би с много жени. Путине, Путине, много те обичам, бе. Путине, Путине, време да се вземем.